Печени люти чушлета. Необходими продукти. 3 кг люти чушки. 400 г захар. 1 чайна чаша олио. 1,5 литра оцет. 200 г сол. Магданоз. 500 г моркови. Чесън. Аспирин. Начин на приготвяне. Запечените люти чушлета се слагат в разтвора от продуктите, описани по-горе. След което се изваждат, прибавяем се нарязан магданоз, чесън и настъргани моркови. Нареждат се в бурканчета, заливат се с разтвора и отгоре се слага по един аспирин. Запечатва се, не се вари. Да ви е вкусно!